Мерките са много и действително доминираща тема е точно COVID-19 за всички, особено в авиационния свят, туристическият свят, гастрономията. Какво правят авиокомпаниите? Всъщност има много мерки. Може би е добре да знаят хората, които евентуално имат притеснение, че какво става с въздуха в самолета? Има някои интересни неща. Първо, че въздуха се сменя на всеки 3 минути. Тоест, с други думи казано, хората винаги дишат и получават нов въздух. При пилотите даже отпред в пилотската кабина е на една минута. Това намалява риска изобщо да има някаква частици, които да са в въздуха. Другото нещо, което е важно е, че тъй като астероидът въздух идва отгоре, от климатика и се изсмуква отдолу от Земята и то редица по редица. Тоест, въздуха между различните редици и хора не се смесва. И затова е риска минимален, бих казал, да се получи така, че да кажем евентуално, ако има болен на борда, неговия въздух да бъде смесен с другите. Той се изсмуква и излиза извън самолета, по-голямата част. Освен това всички носят маски на борда на самолета, това предполагам ще остане и следващите години така, защото пандемията, както знаем, за съжаление, вероятно не е минала. Също другото е интересно, че при повечето авиокомпании е така, че преди да летите, даже ако летите към държава, която не е рискова, въпреки това авиокомпаниите искат тестове. С други думи, не знаете, че на борда с вас летят още 100, 200, 300, 500 души, които всички са тествани или са съответно вакцинирани, разбира се. И затова един от изпълнителните директори на една голяма авиокомпания европейска каза, всъщност по-сигурно е, по-безопасно е да сте в един самолет, отколкото вкъщи от гледна точка на въздуха и на пандемията. Между другото, същото важи и за принципно за сигурността на един полет. Статистиката казва, че вкъщи всъщност е два пъти по-опасно или на един самолет е два пъти по-безопасно, отколкото вкъщи. Особено първите месеци миналата година, през април, мисля, че май, достигнаме спад на полетите и пътници от 98%. 98% спрямо 2019 година и както един пък друг изпълнителен директор на авиокомпания сравни разписанието му с това от 1955 година. Всъщност намерихме се 60-70 години назад във времето. А миналото лято нещата се подобриха, стигнаха до 35%, след това, за съжаление, с втората и третата вълна отново бяхме някъде на минус 90% и в момента сме пък при 60% назад или 40% спрямо, което е било 2019 година. Не звучи много, знам, но пък спрямо тези 98, които бяхме, е голям напредък. Лятото обещава да е добро, има много резервации, не само в самолетите, в хотелите чувам, така че има надежда за добро развитие едните месеци. Повечето, да не кажа всички, са мечтали още от дете да станат пилоти, т.е. това е една реализирана детска мечта за повечето моите колеги, които поне аз познавам. Т.е. силна мотивация. От друга страна обаче, някой път смесваме така мотивацията с всъщност и уменията и качеството да бъдеш пилот. Тоест, едното, за съжаление, не е достатъчно да го искаме много, а в случая трябва действително да имаме определени качества. Това са, например, да запазваме самообладание в различни ситуации, математика, физика, английски, понеже авиационния език е английски. И още доста други качества, например, в различни ситуации да вземем правилното решение, да няма много емоции, пилотите са по-скоро рационални хора. Така че много умения, разбира се, вие тук ще казахте подготовката. Всъщност тренинга, подготовката, обучението е най-важното. И то не приключва на края на обучението, а то всъщност продължава целия професионален живот. Защо? Защото всъщност на всеки 3 месеца пилотите трябва да се обучават и да тренират, най-вече аварийни ситуации, в симулаторите, в тренажорите. Защо? Защото всъщност аварийните ситуации, слава богу, ги няма в реалния свят, много рядко. И за да бъдем подготвени, за да може да ги тренираме, са нужни симулаторите. И затова на всеки 3 месеца се тренира там. Така че, общо ето да си пилот, освен някакви начални качества и умения, които трябва да имаме, това е един процес на постоянно развитие, за да бъдем готови за момента, който се надяваме никога да не дойде, но някой по-предизвикателен или по-труден момент, за да може да реагираме правилно. Човек трябва действително, според мен, да си гони мечтите и да намира вдъхновение, защото не винаги околните ще подкрепят това желание. Някой път и на мен ми се е случило, съм ми казвал, да, ти ще станеш пилот, нали? Това е невъзможно или е много трудно поне.
И в моето упражнение имало такива хора, така че е много важно човек сам малко да си вярва, а да не остава места да си някъде в някой чекмедже, а постоянно да я визуализира. Аз винаги в моя деста имах плакати, самолети навсякъде и това като че ли с годините винаги ми напомняше, това е целта, това е пътя. След това, преди кацането с А380 в София, пък имах един фотомонтаж с кацнал вече А370 на Софийското летище и винаги, когато губих надежда дали все пак това ще се случи, поглеждах този фотомонтаж и си спомнях, аха, това е целта и това един ден ще стане. Така че на децата, които между другото някои от тях ми пишат и търсят съвет, всички навинаги им казвам, не слушайте какво ви казват другите, си гонете, мечтете, информирайте се, разбира се, направете може би полет на малък самолет с инструктор, за да видите все пак дали е това вашето. И винаги човек да си остане с едно такова позитивно чувство за това на къде е тръгнал.